Исусе, Каждый раз, когда мы говорим о Тебе, всеки път, когато говорим за Тебе, обращаемся к Тебе, се обръщаме към Ты Тебе. отвечаешь. Ти ни отговаряш, Исусе. Спасибо, Иисус. Благодаря Ти, Исусе. Спасибо, Господь. Благодаря Ти, Господи. Проверьте еще раз. Сега се провери. Как се чувстваш? Исус е цар. Той изцелява. А? По-добре ли си? По-добре съм. Голяма разлика има, нали? Aman Allah'ım sana şükürler olsun. Исус е Sana цар. şükürler olsun. Исус е цар. Şükürler olsun Приведи sana, покаяние. yemin Покаяние. Искаш ли да приемеш Исус за твой Спасител? Господ и ederim. Спасител. Nasıl da Повтори след мен. Исусе, бъди мой Господ и Спасител. Исусе, бъди мой спасител. Ела да живееш в моето сърце. Ела да живееш в моето сърце. Прости всички